Донка Богданова, известна като Донка Ушлинова или Донка Комитката, е една от най-смелите жени в българската революционна и военна история. Родена е на 21 декември 1885 г. в село Смилево, Битолско, тогава в Османската империя, откъдето е родом и Даме Груев. Още млада тя показва силен и непримирим характер. Омъжва се едва на 15 години за Ставре Ушлинов от съседното село Лера. През 1902 година, докато съпругът ти е на гурбет, след тормоз от местен османски бей, Донка заедно със своята етерва Сребра и нейния съпруг убива потисника Джелеп Реджо. След това тримата бягат в планината и се присъединяват към чета на войводата Славейко Арсов от вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. По време на Илинденско-преображенското въстание през 1903 година Донка участва в множество сражения като четник и се бие рамо до рамо с мъжете. След разгрома на въстанието, тя се установява във Варна, където по-късно отново се събира с съпруга си. Осигуряват препитанието си, като произвеждат дървени въглища и ги продават. С избухването на Балканската война през 1912 година Донка и мъжът й стават доброволци в Македоно-Одринското опълчение. Попада в 8-ма костурска дружина. Тя е единствената жена доброволец и участва в тежки битки, като тази при Шаркьой и пленяването на корпуса на Явер Паша. За своята храброст е произведена в чин ефрейтор и наградена с 2 ордена за храброст. Знаменити са думите и окуражаващи нейните бойни другари. Храбри български войници, мили мои бойни другари! За кого сте оставили жени и деца? За какво сте тръгнали да мрете? За Македония. Да, за Македония, която има хубостите на рая, но която звероподобните врагове на нашето племе са обърнали на ад. За Македония, дето сребристи потоци я кръстосват и правят пленително хубава. За Македония, дето се говори, пее и плачи на чист бащин български език. Храбри български войници! Вас Бог е предопределил да щупите оковите, да скъсате веригите от врата и ръцете на вашата родна сестра Македония. И ще ги скъсате, защото вие обичате България, обичате Македония с всичкия порив на вашата родолюбива душа. По време на Първата световна война отново се включва доброволно в българската армия заедно с съпруга си. Сражава се при Дойран и Круша планина, разпределена в 60-ти пехотен полк. През 1917 година получава лично от генерал Никола Жеков най-високата степен на ордена за храброст и е произведена в младши подофицер, макар наложилото се изтегляне на войските да осуетява това. След войната Донка се връща във Варна, където живее скромно с съпруга си. През 1924 година ражда единствения си син. Донка Ушлинова умира на 27 юни 1937 година. Животът й остава символ на смелост, саможертва и безкрайна преданост към свободата на Македония. Смята се, че тя е единствената българка, участвала в 3 войни.